може да подреди живота ти най-добре. И ако ти си без работа, Бог ще снабди твоята нужда с работа. Ако ти нямаш жилище, Бог може да ти даде най-доброто жилище, което даже не си мечтал. Ако ти страдаш с твоите деца поради това, че нямаш с какво да се прехранваш, знай, че Бог е този, който може да ти даде прехраната. Защото Словото Божие казва, че бях млад и остарях и не видях праведният човек да стигне до прошеска тояга. Знай, че ти, ако възлюбиш Господа твоя Бог и ако се покаеш тази вечер, ако го приемеш за твой Спасител, знай, че Бог може да подреди твоя живот по най-добрия начин. Амин. Защото човек не може да подреди твоя живот, а само Исус Христос. Халелуя! Между нас има и други братия от Самоков. Сашо, Аз благодаря на Бога за това, че те са уважили не нас, а първо Бога, после нас. Аз вярвам, че те имат какво да кажат. Нека да изпеем една песен, братия, и нека брат Пламен след това да дойде и да насърчи Божият народ след това. Халелуя! Брат Бина. Без тебе няма живот и този свят огромен. Без теб